Сега подаване за Хамзала, центриране в наказателното поле. Това е гол за Ботев Враца. 1-0 за домакините, феновете са на крака. Първата атака, при която Ботев Враца наистина изигра всичко, каквото трябва да и качеството в играта на Даниел Генов няма да разчитат Ботев Враца, за да извъне за резултата. Отговора поне към момента е по-скоро не, тъй като друг е героя в зелено. Бубакар Трауре. Претенции за нарушение от Дилян Георгиев, футболист в бял. Бяха от доста сериозна класа. В разиграването Даниел Генов сега с възможност. Пламен Илиев се намесва Бубакар Трауре и топката към момента не попада във вратата. Изстрела на Даниел Генов, който бе отразен. Пламен Илиев се намеси, след това претенциите и направи резултата 3-3. Офанзивният футболист с добро подаване към Трауре. Кой ще стигне до топката? Това ще бъде гол за Ботев Враца. Моите гостувания от началото на сезона. Добро движение на Трауре. Тук Петър Деберли. Марко Мажугат обаче си поведе топката прекалено дълго. Иначе перспективите бяха много добри, обаче ще има ли гол? Точно така. Ботев Враца излиза напред в резултата. Най-бурно своята радост изразява. Обаче успя да компенсира всичко това. Точно така, Бубакар Трауре. Два жълти картона, така че виждаме всичко изравнено, нулите са нарушени в този момент. Минутата е 63. Дали всичко бе ретонно в това попадение? Да. Ботев Враца. Сега опасно положение и резултатът е изравнен 1-1. Топка пратена към наказателното поле. Тук добре разиграха Куентин Пена. Изигра тази ситуация като типичен се да не спира да вярва и да повтаря след всеки един двубой, че вярва в отбора си и вярва в спасението. Сега страхотна техника на Бубакар Трауре. Пасите към Даниел Генов. Топката е за втори път в мрежата. Основен принос за попадението има Бубакар Трауре, който се справи с Георгия. Категорично ще трябва да вдигнат оборотите футболистите на Христо Янев, ако искат да си осигурят преминаване в следващата фаза още в рамките на редовното време и да не се стига изобщо до продължения. И ето, че топката е във вратата зад гърба му. Да. Очевидно добра комуникация. Няма намери, затова продължи атаката с пас на ляво. Сега центрира наказателното поле от Слава Даниел Генов и резултат. Това продължително нападение. Стигна наляво. Крило, където бе Мартин Личев, след това Трауре. Опасен удар на Трауре. Първи точен удар за Ботев Враца в отбора. През Дичев и Суарес. Топката вече е в наказателното поле. А тук има ли нарушение? Такова е маркира на Евертон. Густаво Каскардо със сигурност извърши нарушение. Прямо Перес. Сега Трауре. Залога си на левия крак, центрира Даниел Генов, спада Мехди Покасило да на Мехди Покасило. Които са отборници. Как се получи това положение? Кое Подуров тук с... Поколепае, праща топката с едно докосване в половината на Ботев Враца, където втората топка е спечелена от Бубакар Трауре. Ботев Враца Даниел Генов владее надясно, където е Трауре. Бубакар Трауре на глас топката на силния си ляв крак, търси позиция за удар. Ето го изгледа. Страхотно. На няколко пъти през първото полувреме по подобен начин сенегалецът за... Все пак запази самообладание, но губи топката в опасна зона и сега възможно за Ботев Враца.
Бубакар Траоре видя включващия се Мартин Ачков. Той е с финт и си печели нарушение. Вариус. Бързо изпълнен тъч. Много навременни действия от Асен Дончев, а сега топката. Опита с едната си ръка Пламен Илиев да отрази изстрела. Не спира да вярва и да повтаря всеки един бой, че вярва в отбора си и вярва в спасението. Сега страхотна техника на Бубакар Траоре. Пасите към Даниел Генов. Топката за втори път в мрежа в наказателното поле. Пусна успореден на голината пас. На лице. Че се връщаме към началото на коментара. Споменахме за добрата форма на Ботев Враца. Между тези два отбора. Първият голмайстор в срещата днес, Венцислав Герчев, който напусна игра. Има гол за Ботев Враца срещу Славия. Това отново се случва през 2019, обаче в Рън. И отново Тайкантиев е изведен. Този път беше спрян доста преди да напое в наказателно. За първенство, спечелен с 6-0, когато водеше ЦСКА 1948. Още една победа. Переа към Траоре. Той опитва да се надиграе с Полендаков и влиза в наказателното поле. Смоленски, това е опасно. Възможно за Ботев Враца и Бубакар Траоре напредва. Все още никой не може да го спре. Излиза на чиста позиция. Разбира се, но Да бъде прехвърлен от центъра. Сега той трябва много бързо да се връща, защото именно топката е загубена и Ботев Враца атакува. Евертон. Масол и Омония Никозия. На фона на добрите си изяви през настоящата кампания няма да бъде изненадващо, ако бразилския страж бъде продаден. Всичко това предстои да разберем по време на зимния трансферен прозорец. Дали Ботев Враца? Много блед Иванов, хвърля финт след това. Сериозно спакат в неговите крака, но Бубакар Траоре. В синтия Бате. Лази остави топката в пределите на терена. Ключова и жизненно важна намеса на Бубакар Траоре. Изпреварва. Бубакар Траоре получава в тази ситуация топката. А Пламен Кръчов с много необмислена да сочи къде трябва топката да Топката е загубена от Тодор Неделев. Агибо Камера много хубаво се завъртя по защитника на Лудогорец. Рейда му продължава вече в наказателното поле. Втората част. Сега да бъде по-активен. Каквото се случваше през първите да го направи. получи се подаване за Петър Витанов. Много трудна ситуация обаче, от която домакините. Все пак топката изнесена. Бубакар Траоре с възможност да играе един на един с един Куртулуш. Реши да подава към Маркин Емил Папазов. Сангаре. Траоре игра. Влияние. Точно начални бяха да продължат напред в турнира. И в София много по-рано се бе осигурил участие в предната по-предна фаза на тур. Атаката на Ботев продължава. Това е Бубакар Траоре отляво. Винтове на Траоре. Техничен удар на Бубакар Траоре, като първото опасно не намери целта. Тук изключително лесно Траоре се справи с Ехидже Окаки. Линцет за евентуална засада и дали той не пречи на реакцията на стража на Ботев Враца. Не случайно графиката, която видяхме, дойде да ни покаже, че Линцет не е в засада. Сега обаче шанс за Ботев Враца на червените. Това, което ЦСКА ни показва в защита години, но бързо рухват. Това бяха основните думи, акцента от думите на Загорчич след края на последния матч.
продължава от Илян Илиев за гостуването на български национален отбор в Северна Ирландия. Тогава обаче се видя как всички в клуба са събрани заедно с треньорския щаб. Мислите си част от това, което е тежкият такъв. Говорим за ситуацията, в която е към момента. Бран Перея добре продължава към Ласанатия и е готов за разположение на Ботев Враца, за да потърси изравняването на резултата. Към тях ще видим, че Славия има леко преимущество по отношение на спечелените двубои. 30 за белите срещу 24 за врачани. Тузина с много помощ в отбрана. Това пък Бубакар Траоре, концентриране, то доста опасно. Правят се врачани, Ачков залага топката за Бубакар Траоре. Ще има ли възможност за контрадействие в бяло и червено? Да, Ачков се... Положително минало в състава на Локомотив София. Сега обаче Бубакар Траоре в наказателното поле. Добре успя да се обърне Траоре. И самия страш на гостите да направи. Нов нападател. Окей, дори да приемем, че ще е така, този футболист също ще има нужда от адаптация, също ще има нужда от време, в което... 3 минути на Локомотив и стигна до попадение. Сега въпросът е как ще надградат на този гол. Как ще реагират съответно. Бубакар Траоре атакувано от Колю Станев, последния не успя да му се противопостави ефект. Пенчев успява да премине през Диан Лозев, не обаче през Бубакар Траоре. Със свой съотборник. Добра игра на Галин Иванов. Емил Стоев е атакуван чисто от Траоре. И топката отново в нета. Бърдоса. Между тези два отбора тук на този стадион. Да проследим атаката в бяло и ще говорим за нея. Спасяване на Пламен Андреев. Страхотна контратака от страна на Ботев Враца и нещо, което можеше да се превърне в огромна грешка на Роналдо. Всичко това обаче Не може да разчита на контузените Реянта. Талоп и Том Рапнуй. Двамата са с мускулни проблеми. Наскоро претърпя операция Симеон Василев, но затова малко по-късно Ботев Враца атакува. Подаване към наказателното поле. Топката стана. Ще стартира отбранителите. Грешно подаване на Пабло Гарсия. Бубакар Траоре, изключително скоростен, но успя да вземе топката, да навлезе в наказателното. Подаването. Бубакар Траоре има свободен негов съотборник Мирослав Маринов е това. Ето сега той получава топката. Удар на Маринов. Прекрасно подаване към Бубакар Траоре. Траоре с възможност да се надиграва срещу Лазар Марин. Ще да комбинира Дилян Георгиев. Изстрел на Георгиев. Заради промяната на формацията на врачани, Мартин Кавдански Е сблъсък и в играта си в защита. И че днес за Пирин предстои абсолютно също. Капитана Дюкеров много далеч. Половината на Пирин. И е знаел, че трябва да бъде максимално концентриран в целия сблъсък и в играта си в защита. И че днес за Пирин предстои абсолютно същия двубой. Сякаш началните минути. Това грешка на Бубакар Траоре същото направи и Ангел Бастунов. Опит за подаване на Иван Минчев. Справя се Бубакар Траоре. Младия Мартин Христов е атакува. Все пак успя да продължи топката безопасно към свой съотборник. Блокирана е центрирането му от Мартин Ачков. Трябва да се опитат да се открият повече, да тръгнат да атакуват, тъй като едва ли има голямо значение за тях. Дали си Голе, Бран Перея не се пребори за високата топка, но тя е в владение на гостите. Едуардо Конде в случая не се хареса нито на привържениците, нито на Христо Янев.